Здравейте! Вие сте с Bloomberg TV България и предаването посветено на високите технологии Update. Както традицията повелява, днес ще ви запознаем с най-важното, което се случва на територията на хай-тек индустрията, както и с интересни проекти и техните създатели. Здравейте от мен! Днес ще ви срещнем с Hristian Daskalov и проекта му Open Source University, целящ да внедри технологиите в образованието. Преди това обаче предлагам да се запознаем с най-любопитните моменти от света на технологиите за тази седмица, а те не бяха никак малко. Както ви съобщихме в началото на предаването, за днес сме ви подготвили една интересна среща с Hristian Daskalov. Преди да разберем обаче за проекта му Open Source University, нека видим въвеждането в темата за технологиите и образованието чрез графиките, представени в Бойо. Бойо, към теб! Благодаря, Ели! Както каза и ти, днес обръщаме внимание на образованието и дигитализацията. И дигиталните умения. Голямото предизвикателство през следващите години е дигиталната трансформация. Това заяви преди месец ресорният министър Красимир Вълчев. По думите му предстои промяна в наредбата за безплатните учебници, за да се даде възможност на издателствата да подготвят електронни учебници с идентично съдържание на хартияните. А ако разгледаме как стоят нещата в глобален мащаб, доклад на мрежата Dentsu Aegis показва, че Китай е далеч напред, когато става въпрос за подготовката на хора за бързо развиващия се цифров свят. Проучването е попитало респондентите в 10 държави дали смятат, че тяхното официално образование им е дало технологичното знание, което им е нужно за живота. 68% от хората в Китай са се съгласили, че това е така. За сравнение, в страни като Съединените американски щати и Обединеното кралство, дяловете са съответно 39% и 31%. Най-лошите резултати, може би изненадващо, идват от Япония, където изглежда, че образователната система е далеч от темпото на технологичния напредък, който преживяваме през последните години. Там едва 17% от хората заявяват, че са доволни от този аспект на своето образование. Що се отнася обаче до финансирането на образованието на децата им, родителите в Хонг-Конг водят в класацията за финансиране със средни разходи от 132 161 долара. Това разкрива HSBC в неотдавна публикувано проучване, в което са разпитани над 8 000 родители в 15 държави. Обединените арабски емирства заемат второ място с малко под 100 000 долара, докато Сингапур закръгля първите три страни с малко над 70 000 долара разходи за основното, средното и висшето образование на детето. Докладът показва още, че 87% от анкетираните родители подкрепят финансово детето си по време на неговото образование, като най-висок е дълът почти 100% в Индонезия, а най-нисък е във Франция 76% и Великобритания 71%. А сега нека се насочим и към интервюто на Ели с Hristian Daskalov. Апдейт продължава с срещата с днешния ни гост. При мен вече е Hristian Daskalov, ръководител на научно-изследователския проект Open Source University и носител на наградата докторант на годината за 2017 година. Добре дошли! Благодаря за поканата. Благодаря, че приехте. Разкажете повече за себе си. Знам, че имате бекграунд и опит с компании в сферата на дигиталните технологии. С какво точно се занимавахте? Ами, в продължение на няколко години работех за една от най-големите технологични компании в глобален мащаб. На практика те през своята инициатива Living Progress Challenge наградиха една моя идея, която в последствие се превърна в проекта Open Source University, като я отличиха в конкурс глобален в конкуренция с над 400 технологични иновации в топ 10 на идеите за социални иновации. Тази идея, бидейки отличена от моята компания, ме мотивира да и се посвета изцяло и в момента я реализираме с колеги от академичния сектор в България, в чужбина и с колеги от технологичния.
Разкажете повече за самата идея около Open Source University. Идеята е за създаване на децентрализирана онлайн платформа, която подкрепя трансфера и координацията на информация между ключовите заинтересовани страни в образователната система. Тоест обучителни организации от една страна, обучаващи се и крайните бенефициенти от образователния процес, а именно бизнеса и разбира се държавата. Тоест системата ще позволи тази координация на информация по две линии. По линия на намирането и организирането на възможности за образование. Представете си го като Амазон за образование, само че без Амазон. Тоест това е децентрализиран пазар, изграден върху Ethereum блокчейн, в който пазар всеки, който има курсове, програми, образователни услуги и продукти, може да ги реализира по начин, по който му се позволява да намира нови възможности. Да речем, българските университети адресират чуждестранни студенти от Индия, от Китай. По този начин наша продукция стъпва на чужди пазари или пък обратното. Позволява се един трансфер на възможности в отвъд институционални и национални ограничения. И втория аспект на този трансфер на информация е по линия на разпознаването на придобитите знания и умения в последствие, в края на образователния процес. Тоест тогава, когато ти завършиш един курс или програма, без значение от коя точка на света, тази информация влиза в твоя образователен и кариерен паспорт, който се валидира върху блокчейн, тъй като тази дистрибутирана база данни позволява именно създаването на доверие в транзакциите на информация, без необходимостта от централен репозитар или пък централен арбитър. Тъй, че по този начин всеки един учащ ще може да има образователен паспорт, кариерен такъв и да може много по-бързо и по-адекватно да намира това, което е следващо за него. Следващата образователна възможност и институция, следващата кариерна възможност и организация, в която да реализира развитието си като личност. Ние вярваме в необходимостта от подобен паспорт на нашите знания и умения, защото в глобалната икономика всичко е толкова динамично, че да загубиш месеци в това някой да проверява това кой си ти като идентичност, като умения, не е вече ефективно и не работи. Мога да дам конкретен пример. Да. Ако завършиш, той е свързан с пример от моя лична практика. Моята годиница е в Бразилия и тя сега, завършвайки бакалавърска степен, ако иска да продължи магистърска степен, процеса по верификация, по легализация на нейните документи за предходна образователна степен, за да се прехвърли тук в България, ще продължи между 6 и 12 месеца на ниво тяхното правителство, на ниво нашето, на ниво конкретната образователна институция, в която ще се прехвърли. Ако тя използва нашата платформа, построена върху блокчейн технология, този процес ще отнеме минути. Виждаме каква добавена стойност тук става въпрос в стратегически мащаб. Освен съкращаването на този процес, какви други ползи има за хората, които решат да се насочат към него? Създава конкретно за бизнеса, понеже благодаря за поканата да гостувам във вашата телевизия, която изключително силно адресира проблемите и нуждите на българския бизнес. Създава нови възможности за корпоративно образование и обучение, продължаващо на кадрите на бизнеса. Тоест няма нужда от създаване на корпоративни университети, тоест някакви вътрешни системи за обучение. Може благодарение на този аспект на нашата система, тя е напълно отворена, достъпна за всеки да я ползва, разбира се в перспектива, тъй като в момента изграждаме, тя ще създава възможност бизнеса да задава академична или по-скоро обща образователна програма, която на принципа на образователния краудсорсинг да се акумулира от различни доставчици. В тези дистрибутирани учебни програми, ние ги наричаме, може да се включва платено съдържание, може да се включват безплатни, отворени образователни ресурси, но на края на деня това да бъде един динамичен процес на подаване на информация за нуждите, на адресиране на тези нужди по децентрализиран път от различни доставчици на образователни услуги и накрая това, което е зададено като програма и по което се обучават съответните служители на съответната организация, да може да бъде и разпознато като
придобити знания и умения, отново заради тази технология, която използваме, която позволява именно създаването на доверие в крайният резултат от транзакцията на информация по децентрализиран модел, без необходимостта от посредничеството, на който и да било. За това ли се насочихте към блокчейна, именно заради доверието? Точно така, това е едно от основните негови свойства, но блокчейн не е само цел. На практика, когато стартирах работата по този проект като научно-изследователска инициатива на Техническия университет в София през 2015, нашата основна хипотеза беше, че е възможно прилагането на отворени технологии и отворени модели за колаборация в софтуерния свят с цел иновиране на академичният. Тоест, блокчейн е просто един пример за отворена технология, технология с отворен код, която реализира изключително динамичен растеж, благодарение на това, че всеки един може да стъпи на усилията на вече съществуващата общност около този проект и просто да надгражда. Не се създава от нулата тогава, когато решиш, че това нещо може да ти бъде полезно и искаш да го внедриш в твоите бизнес процеси или да го използваш за реализация на твоята идея. Тъй, че в момента правим следващата стъпка. Тоест, буквално преди дни, това е новина, която обявяваме днес в студиото, създадохме към Технически университет дедикиран център за споделена наука и бизнес развитие. Центъра се оглавява от професор Огнян Андреев, който е директор на департамента по индустриален менеджмент. И този център ще се занимава с анализирането на други зараждащи с отворени технологии в глобалното пространство, с цел идентифицирането на онези с най-голям трансформационен потенциал и консултирането на българския бизнес за внедряването им. Иначе казано, на популярен език, ако някой научи за биткоин като блокчейн проект, скоро след неговото създаване, да речем 2009-2010, и реши да инвестира в тази технология, когато тя струва буквално центове, стотинки, ще има по-големи ползи в стратегически период, отколкото ако той научи за тази технология и реши да използва в много по-узрял момент от нейната пазарна имплементация. Това ще се опитваме стратегически да анализираме като процеси в системата. GitHub, да речем, е една голяма общност, където над 14 милиона програмисти работят по споделени отворени софтуерни проекти. Ние ще анализираме къде са зараждащите се трендове, къде е интересът на общността, кои са проектите, които излизат, и ще се опитаме да помагаме на бизнеса много рано да влиза в тези проекти и много активно да влиза в тези проекти. А колко души са замесени в целия проект на този етап? По линия на изследователската му част, екипа е доста скромен, бих казал. Тоест, ние сме отворени към български и не само български университети да се присъединят към нашите усилия. Мога да посоча друго висше училище в България, висше училище по застраховане и финанси. Госпожа Детелина Смилкова, неговия вице-президент, е част от нашия екип, наш старши академичен съветник, така че нейните идеи и опит са безценни. Но, както казах, отворени сме към колеги от страна и чужбина, към българската научна диаспора да се присъедини към нашия проект. От към технологична гледна точка за реализацията конкретно на платформата Open Source University работи дедикиран технологичен технологично звено, което осъществява софтуерната разработка. Имаме и колеги съветници и ние ги наричаме посланици в глобален план, т.е. имаме колеги в Щатите, в Бразилия, в Индия, в Миянмар, защото каузата е глобална. Каузата за отварянето на образователната система и приближаването на тази система до нуждите на бизнеса, опосредстването, правейки това на нови възможности за учащите. Това е глобална кауза и мисля, че много хора са готови да застанат зад нея. Така е, със сигурност учащите в голяма степен са готови за това. Въпросът е доколко са готови и самите учебни институции на този етап. Мисля, че има желание да се иновира. Паралелно по линия на мисията за създаване на възможност за образователна идентичност чрез блокчейн работят и други изследователи. Мога да дам за пример MIT. Open University в Великобритания работи по тази кауза. Там пък ние работим с наши партньори по линия на програмата Еразъм за предприемачи, която ни помага да акселерираме нашият проект. Така че има различни източници на заряд за промяна, за трансформация,
трансформация в системата и в този смисъл не се чувстваме сами, а по-скоро се опитваме ние като български проект да намерим мястото си под глобалното слънце. Бих така определил предизвикателствата пред нас. А срещате ли интерес от страна на бизнеса и то на бизнеса в България? Срещаме подкрепа. Мога да кажа, че сред нашите партньори има различни компании, които търсят пилотни имплементации с иначе отворената дистрибутирана платформа, която създаваме в онлайн пространството. Какво означава това? Това означава, че да речем работим с различни посредници по веригата за търсене и намиране на работа, различни онлайн борси за търсене и намиране на работа, които как ще използват нашата система. Техните ползватели на тези платформи ще могат да регистрират своите знания и умения в нашата система, да създадат този портфел образователен и кариерен, в който има неоспоримо доверие. И когато излязат, търсейки работа и следващо предизвикателство пред себе си на пазара на труда, и когато се поставят тяхното валидирано върху блокчейн CV с CV, в което няма доверие на някой конкурентен кандидат за съответната работна позиция, разбира се, че единия ще изпъкне пред другия. Тъй, че различни посредници, както казах, работим с тях, за да може да имплементираме този образователен и кариерен портфел в техните системи за техните ползватели и да опосредстваме този трансфер на информация и да опосредстваме търсещите работа да намерят най-адекватните възможности по най-възможно ефикасния начин. А на какъв етап сте от разработката на проекта? Алфа версия на OS.University като дистрибутирана платформа върху блокчейн, Ethereum блокчейн използваме, ще стартира юни месец. Тоест юни месец всеки един ще може да използва като обучаващ се или като бизнес университетите и други доставчици на образователни услуги да я използват, както споделих, като един своеобразен Амазон за образование, където да намират нови пазари за своите съществуващи продукти. Тъй, че стартираме през юни, но проектът е, както казах, изследователската част, идеята как да иновираме около него ще продължи да се развива, защото ние създаваме поредица от тъй наречени умни договори върху нашата платформа, които ще работят, които за момента не бих казал, че сме ги изчерпали като потенциал. Тоест Европейската комисия има едно изследване, което се казва приложение на блокчейн в образованието и тя идентифицира 8 различни use case-а, на български бих казал 8 различни сфери на приложение за тази технология в тази индустрия. Ние покриваме за момента, стартираме с 4 приложения, както казах, свързване на обучаващи с обучаващи институции, свързване на обучаващи с предлагащи работни места и свързване на компаниите, предлагащи работни места с обучаващите, т.е. с различните образователни институции, но може да надграждаме над това нещо и ние в този смисъл продължаваме изследователската си работа. Ако на някому е интересно да види, вижда ли се той като бизнес или като крайен потребител на нашата платформа, той може да разгледа една книга, която ние издадохме преди дни. Тя ще бъде достъпна на нашия сайт OS.University със свободен достъп. Книгата обобщава и моето изследване като докторант. До момента нарича се Академия 4.0, университет върху блокчейн. Така че добре дошъл е всеки да ѝ хвърли едно око, да види какви са тези 8 различни сфери на приложение на блокчейн в образованието. И ако реши, че по някои от тези сфери на приложение може да си партнираме, е добре дошъл да се свържи с нас. Това е страхотно. За финал да кажем, кои са приоритетните ви задачи за тази година? Приоритетните задачи са за максимално покриване на потенциала за приложение на блокчейн в образованието, отвъд идеите, които имаме за момента. Затова чисто оперативно търсим нови академични партньори, с които да продължим изследването си. Търсим нови бизнес партньори, с които да продължим пилотните интеграции. И разбира се, търсим подкрепата на активни, успешни, млади, не само българи по целия свят от нашата академична диаспора, както казах, за да бъдат те нашите посланици в различните страни по целия свят. Чудесно, пожелавам успех на проекта. Това беше Hristian Daskalov от Open Source University.